Резерват Врачански карст се простира на площ малко над 1400 хектара върху скалния венец, обгръщащ от север Врачанската планина. Той е разсечен на две части от живописното ждрело Вратцата, през което тече река Лева. Поради карстовия си характер, резерватът като цяло е беден на водни ресурси. Силната пропускливост на субстрата е причина голяма част от падналите валежи да се просмукват в земята. Потоците, които текат през Врачански карст, са най-пълноводни през пролетта. Спускайки се по скалните отвеси, те се превръщат в живописни водопади. Сред тях е и Скакля. Със своите 141 метра той е най-високият непостоянно течащ водопад в България. Скалните масиви заемат около 1/5 от територията на резервата. Карстовият район е богат на пещери, пропасти, отвесни скални стени и сипеи. В по-голямата част от защитената територия обаче се ширят дървесни и храстови съобщества. В резултат на интензивен дърводобив през вековете, днес преобладаващо присъствие тук имат издънковите гори. Освен това, някои от изконните горски територии вторично са се превърнали в хръсталаци. Малка част от територията на Врачански карст се заема от широколистни и иглолистни култури. Разнообразните местообитания са предпоставка за богато биоразнообразие. Да надникнем в света на дивите обитатели на резерват Врачански карст. В ранна пролет, преди гората да се разлисти и да хвърли тежка сянка върху земята, тя се обагря в пищната палитра на цъфтящите растения. Те не липсват и по скалите, въпреки екстремните условия за живот. В резервата се завръщат далечните прелетници, сред които е полубеловратата мухоловка. Близките емигранти, като пойният дрозд, пък вече шумно оповестяват с песен заетите от тях гнездови територии. Още по-напреднал е размножителният сезон за някои постоянни видове, като гарвана, чието малки вече са поотраснали. Пролетните дъждове не гасят пламъка на възраждащия се живот. В мрачното време може да се видят и видове активни предимно нощем. В покрайнините на гората се промъква чакал. Неочаквано, на пътя му се изпречва млад смок-мишкар. Влечугото не е отровно, но заема заплашителна поза в опит да изглежда страховито.
Чакалът очевидно не е гладен и подминава змията. Смокът от своя страна решава да потърси убежище в короната на дърво. Сред клоните на клена обаче го подмамва мирисът на вкусна плячка. Този горски сънливец изглежда не забелязва опасността, погълнат от грижите за собствената си хигиена. Бавно и предпазливо, мишкарят се приближава към жертвата. Малко преди атаката обаче, хищникът бива разкрит. Сред гъстите бодливи клони на този глок отглеждат потомството си двойка дългоопашати синигери. Гнездото изглежда добре защитено от хищници, но ето, че достъпът до него не затруднява тази пепелянка. Змията с лекота се провира вътре и измъква една от невръстните птици. Родителите стават безпомощни свидетели на разиграващата се драма. Пепелянката обаче не е кръвожаден убиец, а просто хищник. Щом засища глада си с две голишарчета, тя изчезва така неочаквано, както се е появила. Родителите трябва бързо да превъзмогнат загубата. Дългоопашатите синигери обикновено имат голямо потомство и в гнездото все още ги очакват доста гладни гърла. Далеч по-безоблачно минава денят за това семейство сиви каменарчета. Малките са се излюпили в гнездо, скрито в тази скална цепнатина. Женската е напълно отдадена на грижите за тях. Те вече са доста едри и до дни ще се научат да летят. Но за сега само обикалят любознателно под прикритието на храста. Изследователският им интерес обаче отстъпва пред ненаситния апетит. Щом зърнат майка си, те шумно я посрещат с зейнали гърла. Една от най-характерните форми на ландшафта във Врачански карст са скалните комплекси. Тук гнездят редица видове птици, приспособили се за живот в тези нелеки условия. Сред тях е и редкият планински кеклик, чиято численост в страната забележимо намалява. Друг много уязвим вид е белоглавият лешоят,
който е изчезнал като размножаващ се в резервата още около средата на 20 век. От 2003 година съществува природозащитен проект за реинтродуцирането на вида в района. Вече са пуснати на свобода над 40 птици, а няколко индивида редовно нощуват в пределите на Врачански карст. Сред най-осамотените жители на резервата са черният щъркел и соколът скитник. И двата вида обикновено отглеждат потомството си в отдалечени, добре прикрити ниши, високо сред скалите. Тук е и царството на стенните гущери. Видът е териториален и съседите, навлезли в нечие чуждо владение, се третират като натрапници. Този гущер очевидно е раздразнен от самопоканилия се в територията му индивид. Когато търпението му се изчерпва, той минава в настъпление. Виждайки обаче пред себе си млад екземпляр, който не му е конкурент, по-едрият гущер се успокоява. В ромолящите из резервата ручеи няма риба, но те са дом на редица други организми. Досега в тях са установени 7 вида земноводни, сред които и жълтокоремната бумка. В сенчестите вирове живеят и ларвите на дъждовника. В началото на лятото, по бедните на растителност сипеи започва да цъфти алпийското плюскавиче – растение, което е изключително рядко в България. Като слабо конкурентно способен, пионерен вид, плюскавичето е много уязвимо поради непрекъснато протичащите сукцесионни процеси. Вследствие на това, по сипеите се заселват други видове, които бързо изместват оскъдната коренна растителност, включително и него. И накрая, но не на последно място, нека отдадем нужното внимание на пещерните обитатели. Сред тях, може би най-известни са прилепите, които са строго защитени поради своята уязвимост. Пещерите са дом и на редица безгръбначни животни. Някои от тях прекарват целия си живот тук, а други пребивават само временно. Резерват Врачански карст е сравнително слабо проучен и все още се знае малко за живота на дивите му обитатели. Той обаче разкрива тайните си на тези, които наблюдават природата с интерес. За целта спомагат и учебно-опознавателните маршрути, разработени от Регионалната инспекция по околната среда и водите в град Враца. Поради своята живописност, богатото си биоразнообразие и близостта си до голям град, Врачански карст е много атрактивна дестинация за любителите на алтернативния туризъм. Посетете го и вие!